Сменихме си халянджетата. Ей го декатлончето. Сега отиваме Лидъл да хапнем, защото не гладим. Паднахме по нашите си въртове, поне 55 пъти. Не, аз падна два пъти, Сочо падна един. 8.38. Взехме се да едем. Сега отиваме да си вземем билети и тръгваме към зарата. Зара. И после всеки си хвата пътя и ляга да спи. Си ходим, аз си ходя обелът. Лене, ще ги сменим билетите. Хайде върт, искам се прибираме. 7 часа чак. Сега 4. 3 часа. Е, какво стана? Ами, взимаме си билети. Бързахме. Взимаме си билети за Старата Загора. Влезваме в влак. И Коста каза, че влака е с Димитровград. Айде! И сега се намериме на майка си. И... Ще опитаме ми да стигнем до централната гара. Ето как влогът ще завърши. Не с хип енд, а с fucking bad end. Айде, бал сме майка.